Така, Спринтер 515. Имаме теч на семирината диференциала. Общо взето се вижда как е ухвърляла. Отпред тече. Сега ще сменим семирината. Първото нещо, което ще направим е да източим ето тук маслото, тъй като проверихме отзад през тази тапа. Има масло, почти пълно е. Значи това е много лек теч. Така, сваляме маслото, след това бележим, трябва да свалим кардана, бележим хубаво на едно място, къде е сложен кардана, за да може след това да оцелим същата позиция, за да не се получи някакъв дисбаланс. Развиваме тези болтове, ще видим дали ще излезе или ще трябва да бутнем някой висящ шлагер, но мисля, че трябва да излезе. И ще видим по-нататък, трябва да има в средата един централен болт или гайка, ще видим как е направен, но мисля, че е болт. И полека почваме да разговаряме. Така, взимаме един чист леген, тъй като маслото го смяхме скоро, ще използваме същото. Имайте предвид, че имаме 14 мм 600 грам, по-големичък е. Сега улавяхме го и използвахме там една тръба, за да тръгне да се развива. И така, развиваме, докато източи маслото, вижда се, че е чисто. По принцип тук маслото седи чисто. Източваме и започваме. Така, кардана се отлепи, много ще леко да чукнем с една отверка между двата фланеца, за да отлепи и го отместваме настрани. Така, трябва да развием тази гайка. Тук имаше контра с една отверка ударна. Изваждаме контрата, за да може да се развие и трябва да ползваме този камък. 34. Това е 12-стен, 34 размер. Вземаме така. Вземем пистолета на въздух и вземаме. Така, стой там. След като го развием, трябва да можем да извадим оста. Сега ще бележим за всеки случай, макар че не съм сигурен дали има значение, но за всеки случай ще бележим тук кое на кой зъб е, за да може после го сложим на същото положение. Вадим и би трябвало вече да открием семирината. Така, извадихме семирината. Най-лесният начин, когато семирината е на леглото, чуквате от едната страна много полека, за да може да стане хлабина и другия край леко да излезе. Когато излезе, вече полека го дръпвате и семирината излиза. Сега почистихме леглото отпред, защото имаше малко ръжда по периферията. И набиваме новата семирина. Новата семирина се набива с някаква втулка. Сега тук имаме една черупка от лагер, която ляга идеално обратната страна. Така, ляга идеално върху периферията на семирината. С нея полека централно с чук я набиваме, докато семирината заравни с самия ръб тук. И така, вижда се семирината как е легнала хубаво. След това си слагаме фланеца, като сме го намазали предварително с масло, или може да намажете вътрешните ръбове на семирината, за да може да влезе леко. Слагаме фланеца, слагаме старата гайка и я затягаме на същото положение, което беше. Контрата ни показва къде, ако случайно сте похабили гайката, трябва да се види, мисля, че на 30 Нм се затягаше. Но в случая гайката ни е добре, затегнахме я на същото положение. Сега има една втулка, която се предлага. Ето я. Тя се намира по принцип, като махнете семирината и се махне лагера зад семирината, има втулка. Тази втулка е пружинна. Така, ето я. Служи като цяло за регулиране на тегността на централната гайка, която развихме. Но при положение, че не сме пипали нищо, не сме вадили лагери, не сме бутали абсолютно нищо, само за смяна на семирина тази втулка не се вади лагери, не се сменя втулката. Затова слагате гайката, затягате я, слагаме обратно кардана, вижда се, че тук сме вече на бележки, затягате хубаво навсякъде и това е. Така, това е, но трябва да се налеем и маслото, разбира се. Тук ще почистим навсякъде отдолу, където е омазнило, за да може да видим, когато сложим маслото, какво се случва, дали сме готови. Така, ето е тапата, тя си нормална гумена тапа.
наливаме от тук, докато прелее. Това не е мярката, че сме вече на ниво.